малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Малкото влакче на дядо. Пепа и Джордж са дошли да играят в градината на баба и дядо. Какъв е този шум? Дядо, майстори нещо. Здравейте, Пепа и Джордж! Идвате точно на време. Току-що го завърших. Може ли да попитаме какво е това? Ще ви покажа. Еха! Малък влак играчка. Това не е играчка. Това е Гертруд. Миниатюрен локомотив. Да, но не трябва ли да има релси, за да върви? О, не! Сложих на Гертруд гуми от кола, за да може да отиде където поиска. Може ли да се возим с Гертруд? Качвайте се! Пълен напред! Довиждане, бабо! До скоро! Пепа и Джордж много харесват влакчето на дядо Прасенце. Влакчето на дядо трака, трак, пуф, пав, пуф, пуф, пав, пуф. Влакчето на дядо трака, трак, по цял ден трака. Влакчето на дядо трака, трак, пуф, пав, пуф, пуф, пав, пуф. Влакчето на дядо трака, трак, по цял ден трака. Ето го дядо Кученце с кученцето Дани. Здравейте! Здравей, Дани! Виждам, че си играете с влакче играчка. Играчка? Гертруд не е играчка. Как е твоето малко камионче? Камионче ли? Моят камион е истинско работно возило. Дядо, може ли да се повозя? Изборът е твой, Дани. Щом искаш влакче играчка? Благодаря, дядо. Скоро! Госпожица Зайче кара автобуса. Отляво можем да видим хълмове с дървета. Здравейте на всички! Здравей, Пепа! Всички приятели на Пепа са тук. Може ли да се повозим на влакчето? Ами, имаме с децата образователна обиколка. Влакчетата такива ли са? Със сигурност са. Да вдигнат ръце тези, които искат да се возят. Аз! Сега тези, които искат да останат в автобуса. Добре. Всички можете да отидете на влакчето, аз ще вървя отзад. Влакчето на дядо трака, трак, пуф, пав, пуф, пуф, пав, пуф. Влакчето на дядо трака, трак, по цял ден трака. Колко много кал! Не искаме да заседнем. Може би трябва да минем по друг път. Това е само малко кал. Хайде, Гертруд, можеш да се справиш. Хайде, автобусче, можеш да се справиш. Автобусът засяда в калта. Лоша работа. Здравейте, госпожите Зайче, как сте? Аз затънах. Можете ли да ми помогнете? Разбира се! Камионът ви дали е мощен? Вярвайте ми! Получи ли се? Не, трябва ни кола с повече мощност. Мога ли да помогна с нещо? Не, нещо, с което не мога да се справя. Все пак благодаря. Имам идея. Влакчето на дядо Прасенце може да ни изтегли. Добра идея, госпожице Зайче. Влакчето на дядо Прасенце ще изтегли автобуса от калта. С пълна пара! Хайде, Гертруд! Давай, Гертруд! Хо-хо, много добре. Удивително е какво може едно влакче играчка. Играчка ли? Гертруд не е играчка. Гертруд е най-хубавото влакче в целия свят. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Локализация Графити Студио.